вестник конкурент. Пулсът на Северозапада. Тренополският епископ Киприян обслужи днес водосвет, с който откриха новия офис на отдел статистически изследвания във Враца. Той се намира на улица Георги Бенковски номер 6, а официални гости на събитието бяха кметът Калин Каменов, областния управител на Враца Малина Николова и председателя на Националния статистически институт Сергей Цветарски. Православному българському народу на супротивния дороя. Оси Господи, люди Твоя и благослови достоянието. Дами и господа, приветствам Ви, добре дошли на откриването на новия офис на отдел статистически изследвания Враца. Уважаеми колеги и гости, за мен е огромно удоволствие да ви приветствам с добре дошли на статистическа земя. Приемаме го така, това е територията, на която ние произвеждаме информацията и която се надяваме да върши работа на всеки наш потребител. За нас това е един от най-важните ни приоритети. И точно за това се надяваме, че днешното събитие подобрява нашите възможности, нашата информация да достига пряко до всички наши потребители. Ако ми разрешите, накрая да изразя и благодарността си към областния управител, госпожа Николова, с чиято помощ стана възможно откриването на този офис. И нека изразя тази благодарност с един малък знак за спомен. Националният статистически институт миналата година навърши 135 години и се надяваме да бъдем все така успешни в бъдеще. Но, както и подчертах, взаимната връзка е изключително важна. Благодаря. Ваше преосвещенство е епископ Киприян, господин Цветарски, господин Каменов, господин Николов. За мен е истинско удоволствие да присъствам на това събитие, което ще постави началото на новите цели на отдела за статистически изследвания във Враца. Аз също мога да кажа, че това в никакъв случай не е част от някаква оптимизация или съкращаване, а напротив, изпълнение на държавната политика за реформи в този сектор и това трябва да доведе до по-качествени услуги за населението и институциите. Пожелавам ви здраве, успешни дела и всичко най-прекрасно през новата 2016 година, тя да бъде успешна във всяко ваше начинание. Пожелавам ви наистина да се чувствате добри домакини тук при нас в новата сграда. Благодаря, ваше преосвещенство. Уважаема госпожо Никола, господин Цветарски, искам първо да ви поздравя за съвместното сътрудничество и доброто партньорство. Поради причината, че благодарение на данните, които предоставя статистиката, ние може да подобряем работата си. Данните, цифрите и числата, които вие всяка година събирате, обобщавате и предоставяте на институциите, са от нас и полезна помощ, която ни помага да подобряваме средата, климата, бизнес основата, така че да подобряваме всяка година работата и да пренареждаме приоритетите си, за което ви благодаря и се надявам, че в новата сграда и помещение, което се предоставят вашите служители, ще имат именно комфортната среда, с който да вършат още по-добре работата и си да помагат както на държавата, така и на общинските власти. Благодаря ви и желая успех. Вестник конкурент. Пулсът на Северозапада.